Никой не се сложи вътре в това. Нищо не виждам. Ама не мърдайте много. Чакай, ето го. Канон. Дай да сложим сега. Дай му. Ето не. Виж. Гей, вече тук ще стои. Това влиза тук. Чао! Ай, се ванда, кой е с канон? Аз се уредих канон. Видео ли е това? Видео. Имам желание да ми дадете думата за малко. Давам. Много ви благодаря. Искам да благодаря първо на мама. После на всичките ми съотборници. Чакайте сега, тук така светлината да правилно. Артине, аз имам и шапка канон. Чакайте, сега взимат ми интервю. Да, ние имаме и шапка канон, Да. раница канон. Аз имам само раница канон, но докъде бях стигнала? Искам да благодаря на някой. Да, да благодаря на всички съотборници и на Сашо. Ела тук. Всичките адаши, които се събрахме в нашия отбор, няма трима. Александров ли? Да. За това стигнахме толкова нагоре. Не омаловажаваме участието на другите съотборници. Но и това е важно. Алекси имаше. Да, много ата и затова стигнахме толкова. Александър значи победител. Така, Победител. да не забравиш, че публиката беше много активна. Абсолютно всичките фотобандити, които стояха и ни подкрепяха. И прекрасното операторско майсторство на Артин.